България е нашата родина, Апостола е нашия баща. Левскар да си, братко, е дума голяма. Левскар да си, братко, е чест. Левски е нашата любов. И преди, и сега. Левски значи свобода. И преди, и сега! Левски значи свобода! И преди, и сега! Левски значи свобода! Това е нашата цел. 1 333 999 смс за голямата ни любов, Левски. Едно, защото сме номер едно. Три, заради 3 март. И 9, защото гунди ни гледат.